така ще го сложим. Ще стане доста добре. Здравейте на всички! С братленцето тук лепим едно моделче. Ела да го покажем на хората къде ще го залепиме. Идеята е да оползотворим това празно място. Преди малко го намазахме с кремче, изчакахме един час и махнахме кремчето. Сега това нещо трябва да застане ето така. И след като го залепим, ще видим какво пространство ще остане, за да сложим ха-ха. Да, и мога да се види това, което сме правили преди колко време го правихме това, бе, приятели? Година. Година и... Нещо. Да. Значи, принципно, тук е нормално така малко да е поизбеляло, защото все пак е на тази част на ръката, но като цяло не е мръднало. И двете лястовици са окей, ръцете, планетите, а това нещо сме го правили преди 2 години и нещо. Чудесно. Прекрасно.